кученца. Що ли не знае? Не ме мастрае. Роди 5 кученца. Ама хърса. Петре, чуле? Не ми мастрае, родила 5 кученца. Смехни се малко. Да. На къв се прави? Къде са? Ти очилата, нали му ги взе? Да. Къде са? Кученцата. Ми дай му ги да си ги сложиш. Поискай си ги. Не ги ще. Аз си майка. Много са гризливи. Едно. Да. Ти като баба ми, майка ти като снима с камерата на баба на сестра ми, сещаш ли се? Сещаш ли се? Сещам, очиш се къде сме. Опа, грешка. На баба на сестра ми, майка му снима с една камера и... На здраве. И... Ако снима, че забръзнава тук. Да? Да, бе, снимка, бе. Много снимки. Снимай лицето. Че ти снимам как го едеш. Сега ви покажам по сега. После ще да научиш. Кулинарното продаване, как се едат кебаб? Ай, сега почва стойки, чала ми. Голям си стойка, че като видиш камера. Снимат за сега. И сега вече... Ох, я покажи мускулите малко. Да, да. Ма трябва пък с ръка да се събличеш. По-рамо и направо. Направо ме? Вече по-се вижда. И пъквам по-рамо. Че как те хванах Where is the beach? Спри, само като им лентата. Петър нещо интересно ми показва. Показва, бе. Какво показва? Нещо ми показва. Пази си мускулите само за фитнес клуба. То така няма нищо интересно за впечатление, т.е. да ти не се дава зор. Още една позната идея, но не си покривате. И ти го снимах да знаеш. Какво правиш? Плуваш ли? Съгмука. Снимай кучето. По-шо от кучето. Ще е час ми извън. Да, виждам го. Бая народ. И там още едно друго куче, да я снимам. Точно от женско. Не, русо. Русо куче. Бачи бая народ има, гледай. С колко ланчето на каранджа. С колко ланчето на каранджа. Има една болонка, виж. Къде? Там отзади. С очилата. Да, видях. Тя плачеща ли? Плаче. Сега се изправи целия се разгледа. Чай час. Ще падна, не мога да... Не мога да го фана. Ти за пудела ли говориш или за болонката? Той седна. Показа колко машин си показа. Показа си магарите.